Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Ето ме отново. Завръщам се с нова рецептичка. Това, което направих днес е наполеонка. Имаше едно време в едни малки пликчета. Бяха супер тежки за ядене. Защо? Защото вътре имаше 1 тон мазно. Това тук обаче е съвсем друга бира или съвсем друга наполеонка. Тук имаме 10 грама протеин и около 300 и малко калории. Вижте какъв парчок. Това не е парче, това е парчок. След малко ще ви покажа как точно да си я направите, защото е супер елементарна и всеки, абсолютно всеки може да го направи. Така че останете до края на видеото. Но преди това искам да ви подканя, ако искате да пробвате такъв или някакъв друг як протеинов нискокалоричен десерт без захар, може да дойдете при нас. Къде се намираме ние? Квартал Геомилев, блок 9 на БАН, или напишете на навигацията Балансирано и вкусно. И ако не можете да се справите и не можете да го намерите, кофти късмет. Не, наистина, ако не може да го намерите, защото е една много скапана локация, защото сам си я избрах и сам съм си виновен, просто ми се обадете. И така, вижте рецептата и после ще го тестваме. Рецептата е супер лесна, много малко съставки. Това е всичко, от което имате нужда. Мляко, нишесте, Филаделфия, яйца и бутър тесто. Започваме като в голяма купа разбиваме 4 яйца. Разбъркваме добре. Тези неща малко ще ги оставя настрани. Оставяме ги настрани и към нишестето добавяме малко мляко. Целта е тук да разбием съвсем леко нишестето, така че да бъде в течна форма, не е прахообразна. Малко съм позабравил да говоря пред камерата, така че ще ме прощавате, ако говоря глупости. Всъщност аз и преди говоря глупости, така че май не е от загубата на форма и тренинг. И тъй като си имам индукционен, портативен котлон, ще си го използвам. Затова включвам го и сега към тази касеролка ще сложа мляко. И сега трябва да загреем, докато леко започне да се появява пара. Не знам дали се вижда, но вече започна да излиза пара. Така че спирам котлона, махам касеролата от него и го премествам, така че да не ми пречи да снимам. След което връщам яйцата и бавно и постепенно темперирам. Само че може би с другата ръка ще го правя, за да виждате все пак по-добре. С лявата ръка грам не ми се получават нещата, така че с риск осветлението малко да пострада, ще си го бъркам с ясната ръчичка. На тънка струя наливаме, така че да изравни температурата постепенно. И след което връщаме в касеролата. Към това добавяме и нишестето, смесено с мляко. Връщаме касеролата върху котлона, слагаме го на ниска степен, така че да не се изготви яйцето прекалено бързо. И непрекъснато бъркайки, трябва да сгъстим този кандидат крем. Важно е да бъркате непрекъснато, за да не се образува един филм върху дъното на касеролата, който да загори в последствие и да приибе нещата. Това е един съвсем стандартен крем от детството на почти всяко дете. Всяка баба приготвя подобен крем с тази разлика, че го прави с възможно най-много захар. Това е задължително условие. Ние обаче, тъй като не сме бабави, ще го приготвим с подсладители. Малко по-късно ще видите какви точно ще бъдат те. Тук трябва да внимавате, защото ако включите котлона на прекалено висока степен, яйцето ще се сготви почти веднага и ще се образуват парцали, които да напомнят на бившото ви гадже, а съмнявам се някой да има такива намерения, такива щения, желания. Така че take care! Стоплянето на млякото го правя, за да стане една идея по-бързо, защото ако го сложите студено и всички съставки наведнъж, бъркане от поне 10 минути ви е гарантирано. Това съмнява се на някой да му е най-приятното занимание. Съвсем още
малко му трябва само веднъж да извълбука и го махам. Ето го. Това е. Важно е след като изключите котлона да махнете самия котлон и да продължите да бъркате, тъй като дъното е още горещо и яйцето ще продължава да се готви, така че над котлона малко ви заслепих с тази пара. Сега, този крем в момента не е овкусен по абсолютно никакъв начин, затова ще му сложа малко ванилия, течен подсладител, 2,5 мл сукралоза и около 2 супени лъжици еритритол. Всичко това отново разбърквам, пробвам на вкус и сега, за да изстине по-бързо, ще го сложа в тази табличка. Разпределям го на дъното, така че да има максимално голяма повърхност, респективно и изстиването да стане много по-бързо. След което, за да не хваща кофти коричка, слагаме стреч фолио. Стреч фолиото трябва да е на повърхността на крема, защото ако е така, то все пак ще изсъхне и отгоре се образува една много неприятна кора, която никой не иска да яде. И сега е време да се занимаем с печенето на бутер тестото. За целта трябва да си сложим хартия за печене или хартия за пекане, както е позната на изток. Това е бутер тесто. Оставя го малко да се отпусне на стайна температура и сега ще го сложим директно върху туито. Туитото космото. Тук дори да скъсате тестото не е от особено голямо значение, защото в крайна сметка тук не гоним някаква конкретна визия, а по-скоро даже се търси обратния ефект, да е нещо малко по-небрежно като изпълнение. Това нещо го слагаме на предварително загрята фурна на 180 градуса или в моя случай, както е в конвектомата, на 160. Докато крема изстива и бутер тестото се пече, трябва да си сложим и филаделфията. В случая аз ще използвам 2 пакетчета, а в другата рецепта са 3, просто защото правя малко по-малко количество, отколкото имам нужда за тази рецепта, защото имам останал крем в предишния опит, така че в случая отиват 2 пакетчета. И намачквате крема сиренето. Не го разбивам с миксер или нещо друго такова, което върти на високи обороти, защото когато го направите това, крема сиренето има свойството да става доста по-течно, отколкото е в момента. Ето виждате как е. Искам крема да е малко по-твърд, така че в случая трябва да го разбиете на ръка. След като вече крема е изстинал, сега ще ви покажа как изглежда. Виждате, фолиото се маха супер лесно, след което взимаме си кремчето и го прибавяме към крема сиренето. Разбъркваме добре двете неща и ето това е финалната форма на крема. Сега остава да си нарежем блатове. Бутер тестото е вече поизстинало, сега задачата ми е да го нарежа на възможно най-тънките слоеве, на които мога да го нарежа. И затова започвам леко с ножа. И така, ето го първия блат, колкото и грозен да е, няма никакво значение. Взимате си една форма, след което разпределете крема. В случая ще използвам тази шпатула, като тя определено не е задължителна. Можете да сложите някакви кисели плодове, като боровинка. В принцип боровинката доста би си вървяла, но гледам да спазвам оригиналната визия, след което нареждаме парчета, така че отново да има по цялата повърхност на крема. И тук, ако сте редили тетрис, значи знаете как става. След това отново крем и така докато не завършите и последния слой. И най-накрая всичките тези остатъци ги натрушавате и покривате отгоре тортичката. И това ни е финалната визия. Това беше рецептата. Сега предстои да тествам това котенце тук и нямам търпение. Трябва да го оставите да почива поне една нощ. Не правете грешката като мен да го ядете веднага, защото бутер тестото все още не е попило и
Абе, просто няма да е както трябва да е. Защо трябва да има 3 тона мазнина, че да е вкусно? Ето го, живото доказателство, че това не е необходимо. За 300 калории от обикновена наполеонка можеш само да си помириш така и да вече 300 калории, айде в кофта. Спрете да ядете тапанарски десерти и тапанарски неща. Почнете да си готвите сами или елате тук, ако не ви се готви. Яжте по-ниско калорична храна. Разкарайте ги тия всичките мазнини от олио, палмови тъпоти, маргарини и всякакви такива щурти. Яжте по-семпличко, яжте по-чистичко, за да може да не сте дебели и да живеете нормален живот и да не умрете от инфаркт на 35. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта, когато и да е тя.